Знаете ли, че изследването, на което разчитате при ежегодния профилактичен гинекологичен преглед, цитонамаската, не е достатъчно надежден метод за изключване на тежко предраково заболяване на маточната шийка? Това е една от най-често срещаните грешки в ежедневната практика, да се довериш само на резултата от цитонамаската. В сравнение с нея, HPV изследването за високо рискови онкогенни щамове, така наречения HPV скрининг, е 2 пъти по-надежден и това е научно доказано. За съжаление, в България този метод не е достатъчно разпространен. Добрата новина е, че това предстои да се промени. До края на годината се очаква въвеждането на национална скринингова програма, базирана на HPV изследването чрез самоизследване на вагинален секрет от жените, като тестовете могат да се вземат от личния лекар и са напълно безплатни. Това е огромна крачка напред в изкореняването на едно от най-коварните заболявания при жените, а именно рака на маточната шийка.